Здравейте, приятели на нашия канал Поверително от кухнята. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя агнешка дроб сарма. Ето и необходимите продукти. Тук имаме 2 кг предварително сварени агнешки дреболии. Това е около 2 литра бульон от агнешките дреболии. 600 г ориз балдо, 3 глави стар лук, 2 връзки пресен лук, пресен джоджан. За заливката кофичка и половина кисело мляко, 2 яйца, 2 супени лъжици брашно и половин чайна лъжичка сода бикарбонат. Така ще стане нашата заливка по-пухкава. Подправките са черен пипер, сол, джоджан, червен пипер и олио, разбира се. Сега започваме с приготвянето на дроб сармата. За целта първо ще подготвям всички неща, които трябва да се нарежат. Ще нарежа стария лук, пресния лук и агнешките дреболийки. Всичко наситно. Започвам с стария лук. Стария лук е вече нарязан. Сега започвам да режа пресния лук. Нарязал съм вече и зеления лук. Сега започвам да режа дреболийките. Дреболийките, преди да ги сварите, трябва хубаво да ги изкиснете със студена вода. Също така може и с малко оцет в студената вода. Сега режем на ето такива парченца. След като ги сложите да се варят, трябва внимателно да отпемвате, за да се получи хубав бульон. Ето на такива парченца. Ще се получи перфектната дроб сарма. Ето, вече нарязах и агнешките дреболии. Сега е време да започнем да готвим нашата агнешка дроб сарма. Включил съм тенджерата да загрее. Слагаме мазнина на дъното. И добавяме първо стария лук. Леко да запържим. А вие, приятели, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да харесвате, споделяте и коментирате нашите видеа, ако ви харесват. Разбира се. Първо сме замислили още много интересни рецепти. Може да посетите нашия уебсайт poverителnootkухнята.com. Така, запържваме леко лука.
Още съвсем малко. Добавяме пресния лук. Леко да се запържи и той да освободи аромат. След като се задушат двата вида лук, е ред на дреболийките. Изсипваме ги и тях. Разбъркваме. През това време ще измием ориза. Сега ще го вкусим. Сол. Черен пипер. Една-две лъжички сух джоджан. Да подсилим вкуса. Ще добавим и пресен, но трябва да има малко и сух. Така. Разбъркваме. Слагаме червен пипер. 2-3 лъжички червено пиперче. След като леко се запържи червения пипер, добавяме ориза. Отново разбъркваме. През това време ще нарежем джоджана. Пресен джоджан, похвален вероятно. Така, добавяме джоджана. Разбъркваме. Изключвам котлона и прехвърляме в тавичка, в която ще печем дроб сърмата. Ето, прехвърлихме ориза в тавичката за печене. Остава само още едно нещо да направим. То е да сложим бульона от сварените дреболийки. Ориз и бульон съотношението трябва да е 1:3.
Тоест аз имам 600-700 мл ориз. Слагам около 2 литра бульон. Ето така. Разпределяме внимателно. И слагаме да се пече в предварително загрята фурна на 200 градуса за приблизително 1 час. Ще се видим след малко, когато ще направим заливката. Приятели, измина 1 час. Време е да извадим дроб сърмата и да направим заливката. Ето е и ние. Сега започвам приготвянето на заливката. Изсипваме киселото мляко. Слагаме яйцата към млякото. Разбъркваме добре. Добавяме половината чайна лъжичка сода бикарбонат. Малко сол. И постепенно брашното. Разбъркваме. И заливаме внимателно. Полеем цялата дроб сърма. Разпределяме и слагаме да се запече заливката за около 10 на 15 минути. Ще се видим след малко. Приятели, дроб сърмата е готова.
Преди малко я изкарах от фурната, леко поистина. Вижте как изглежда с заливката. Сега ще изкараме едно парче. Така. Задължително трябва да сложим и малко кисело мляко. Така. И гарнираме с стръкче пресен джуджан. Това е нашата агнешка дроп сарма. Приятен апетит! Искам да пожелая на всички весело изкарване на предстоящите великденски празници. Довиждане и до нови срещи!